ГЕРБ ще предложи правителство на малцинството с първия мандат за съставяне на кабинет. Спечелила от изборите партия ще очаква подкрепа от, цитирам, всички отговорни хора, които не желаят нови предсрочни избори. Това обяви лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов след консултациите при президента. ДПС призова Румен Радев да бъде медиатор между политическите сили за правителство, а от ППДБ отново потвърдиха, че остават в опозиция и използваха срещата с президента, за да попитат доколко е вярна информацията, че има заплаха срещу Бойко Борисов. В утрешния ден президентът ще се срещне с Възраждане и БСП. Кога ще се разговорите с последните две партии, Има такъв народ и величие, все още не се знае. Репортерите на BTV с още информация за проведените днес консултации и какво следва първо към Гергана Венкова. Добър вечер! Добър вечер! Президентът Румен Радев се срещна с първите три формации в новият 50-ти парламент. Пред всички тях държавният глава изрази тревога от рекордно ниската избирателна активност, при която преминаха изборите на 9 юни. А това, което стана ясно от разговорът между държавния глава и представителите на партиите, е, че всъщност две седмици по-късно след изборите нямаме яснота за това възможно ли е сформиране на редовно правителство в този парламент. Да, лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов заяви пред президента, че не е оптимист. От Движението за права и свободи пък поискаха Румен Радев да помогне, да бъде медиатор в процеса на намиране на изход от кризата. Продължаваме промяната. Демократична България пък поставиха на масата на разговори пред журналистите темата с това, за това как работят службите и има ли заплаха за Бойко Борисов. Знаково, лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов дойде на Дондуков 2 за разговор с президента. Поздравявам ви с този резултат, който ви натовари обаче и с основната отговорност по формиране на мнозинство и съставяне на правителство. Радев подчерта, че поредните извънредни избори за парламент са преминали при рекордно ниска избирателна активност и настоя за отговор, възможно ли е формиране на мнозинство в парламента за подкрепа на редовно правителство. Аз не виждам, ако нещо може да се случи, освен в първия мандат. Няма как да се случи във втория, няма как да се случи и във третия. Ще положим още усилия, но вчера чухме ИТН, които казват с първи и втория не може. Това предопределя отиването ни на избори. Председателят на ДПС Делян Пеевски не дойде в президентството. Вторите в парламента бяха представени от тримата заместник-председатели на парламентарната им група. При неуспех на първият мандат, вторият проучвателен мандат идва задължително при вас. Каква би била успешната формула за съставяне на устойчиво правителство? Най-логично е да бъде подкрепен мандата на победителя в тези избори. Ние много разчитаме на вас, господин президент, в този процес, на вашия авторитет, да убедите политическите сили в ролята ви на държавен глава, в този процес на медиатор. Последни за деня на Дондуков 2 дойдоха от Продължаваме промяната, Демократична България, а президентът се поинтересува, остават ли категорични, че в този парламент ще бъдат опозиция? Защото се множат партиите, които вече имат желание за третия мандат. И вчера вече Възраждане отправиха такова предложение, че могат да обединят всички 125 народни представители под тяхна егида в анти-ГЕРБ ДПС коалиция. Вие бихте ли се строили в такава коалиция? Възраждане има съвсем различна представа за това как трябва да се развива държавата, така че ние не виждаме как бихме могли нашите приоритети да ги развиваме заедно с Възраждане. Третите изразиха тревога какво се случва с бъдещия носител на първия мандат заради снимки в публичното пространство. На снайперисти, които се намират по оградата на двора на Бойко Борисов. Ако в навечерието на съставянето на правителство има някаква висока степен на заплаха към мандатоносителя, това е изключително важен проблем за държавата. Така че, моля, ако имате информация, това трябва да бъде публично споделено. Аз мисля, че конкретика, специално когато се касае за заплаха на физическо лице, не бива да става публична информация. Това е мой принцип, но да, ще говоря с службите за сигурност, да изискам съответно такава информация, за която вие споделихте тук. Потърсихме, но не открихме коментар от централата на ГЕРБ.
консултациите в търсене на формула за 50-тият парламент продължават и утре. В 9 часа ще бъде ред за разговори с президента на политическа партия Възраждане. В 11 часа Румен Радев ще приеме на Дондуков 2 представителите на БСП за България. Все още не е ясно кога ще бъдат срещите на президента с останалите формации от Има такъв народ и от Величие. Веднага след като приключи с консултациите, Румен Радев трябва да каже и кога ще връчи първият поручвателен мандат за съставяне на редовно правителство на кандидат за премиер, посочен от първите в парламента ГЕРБ-СДС. Гергана Венкова за консултациите при президента. Благодарим ти. Сега към